Всичко, което искате да знаете за новата ни паста за зъби. Оцветява ли зъбите смарядликата? Не, формулата ни е създадена така, че смарядликата не води до оцветяване на зъбите. Как действа смарядликата? Смарядликата е страхотна билка, особено за лечение на венците, тъй като освен антибактериален и противовъзпалителен ефект, действа стягащо и предпазва от кръвенето на венците. Защо се спряхте на поморийската луга като една от активните съставки? В родината ни има традиция и поморийската луга беше един от най-логичните избори за пастата ни. Безопасна ли е за деца, особено при поглъщане? Въпреки че няма противопоказания, все пак препоръчваме паста да не се ползва от деца под 3 годишна възраст, за да се предотврати поглъщане. Силен ли е ментовият вкус на пастата? Ментовият вкус е изключително лек и деликатен и въобще няма лютиво усещане. Избелва ли зъбите? Пастата е обогатена с сода бикарбонат и може да доведе до леко избелване, но не е разработена с тази цел, тъй като искахме да е нежна към емайла и да е подходяща за всяка възраст. Може ли да освежи дъха ми натурална паста? Разбира се, освен билките като мента и смарядлика, ние сме създали с пост и пребиотик, така че да се бори с вредните микроби, които водят до лош дъх дълготрайно. Колко време ще отнеме да видя резултатите? Мигновено ще можете да усетите стягащият ефект, а след 2 до 3 седмици ще имате цялостно подобрение. Може ли да се ползва с водата ни за уста? Да, направо си е силно препоръчително, тъй като сме ги разработили да действат в симбиоза и да предоставят цялостна орална грижа. Даже може да намерите пакет от двете на сайта ни и на essentials.com. Надявам се, това успя да ви запознае по-добре с новата ни паста, която може да откриете вече и на сайта ни.